Пелюшевое, правое. Мое сегодня правое. Чекай, дай. Никуда не видишь, когда из Питера намориться куда-то. Это когда? Как книги вещи срам те города, я сейчас его направил. Не, не штем аутубан. Чакай, да види, может, туда не прошло, да все, мама. А, направили со мной вход. Ничто не сонаправили. Ничто не сонаправили, я говорю. Елай, как да мина, кажи мне как. Кажите мне себя, откуда да мина аз. А? Откуда да мина, кажите мне себя. Ще закачиме отгоре, ще закачиме отдолу и готово. Ето. И ще се обада на царя, честно ви казвам, на президента. Как ни ги е срам, бе. Ето, ето, закачи отдолу. Ето. Отдолу сега закачи. Ето. Няма и дигане повече. От това няма повече дигане. Аз съм 24 тона. Майка ви да еба и буклуците ви да еба, мръсни кучета да еба. Митница ли е, бе, ей, да пукнете да нове. Погледни го, това митница ли е, това е вашата майка да еба и буклуците ви да еба. Това митница ли е, бе, мамичката ви долна да еба. Къде да отивам аз с 24 тона томов камион? Митница ли е това, бе, или езовир? Откъде да мина? От на майка ви, от путката ли да мина? Откъде? Кажете ми откъде да мина да не удари с 24 тона. Кажете ми откъде. Майко мила. Виждате ли ги педерасти? Виждате ли ги тия кратци мразни кучета да еба? Да пукнете на но да еба вашата майка. Ако искате да ви стигам с телефона, да еба вашата майка да еба. Буклуците ми да еба, бе. Да пукнете да еба вашата майка и курвите ми да еба. Гледай то камион за тука не е, бе, не е, бе, вашата майка не е, бе. Гледай ко става, ей. Гледай ко става тука, бе. Гледай, гледай. Гледай хубо тука, гледай. Гледай от високото на ниското. Виж, гледай бронята къде е. Бронята гледай ко стана. Бронята гледай, нов камион, ново ремарке, гледай. Чиката ви долни педерас ви да е, бе, да пухлите да но да е, бе, вашата майка, бе. Кмет. На майка ви путката да еба и бутлуците ви да еба. О, да еба вашата мама и бутлуците ви да еба. Азък, че сте от Свиленград, бе. Буклуци, азък, че сте от Свиленград. Богатите митничари и парали. Това път ли е това, бе? Ей, това митница ли е, бе? Какво е това, бе? Тука ми го направили, направите го там, бе, царвули. Хич пари да нямате да ема вашата майка, хич един лев да нямате. Дамо да обеднеете, на нула да станете, дамо Господ да ви вземе всичко. Да видите ни, тя нови камиони, как ги чупим тука. Бягайте, майща ема, мамата умрела циганска и на тебе. Дарсайд, лайт дис бич ап. Е, бай, нещастници се ви да ема долни, бе. То камион, лангур, лунгур, лангур, лунгур, дигаш отпред, удря отзад. Един камион, бе, един камион не мога да фърлят чакъл, иначе пари да крадат могат. Апи, мапи, на майка ви, на путката, всичките крадат заедно парите. Всичките крадат парите, украдат държавата. Няма на Свиленград да направят да се излагат. Европейци, да еба, тия талибани, да еба аз. Европеец бил. Реали, смейте се там и това е.